Твой ден се завръща след рекламите. Време за политическият разговор. Студиото, знаете, вчера президентът Румен Радев връчи третият проучвателен мандат на Има такъв народ. Очакваме до края на седмицата да имаме отговор на въпроса, възможен ли е кабинет с този трети мандат. При мен в студиото са доцент Милен Любенов, политолог, и доцент Алексей Памборов, социолог. Здравейте, господа, и благодаря, че приехте покара. Здравейте, добър ден. Доцент Любенов, от вас най-важният въпрос. Очаквате ли, възможно ли е състави кабинет в рамките на това 50-то народно събрание с мандата на Има такъв народ? Не, не е възможно. Ако беше възможно, вече щеше да бъде направен такъв кабинет. Нищо не пречеше на партиите да водят разговори и през изминалите седмици по приоритети в опит за търсене на мнозинство. А не тогава, когато една партия получи мандата, да се опита чисто пиарски да отиграе по някакъв начин ситуацията с оглед на предстоящата предизборна кампания. Така че аз мисля, че още към края на тази седмица ще стане ясно, че отиваме средата на октомври на поредните предсрочни парламентарни избори. Доцент Памборов, колко са сигурни седмите, ако не се лъжа, предсрочни парламентарни избори? В какъв смисъл, колко са сигурни? Идват ли? Сигурни ли сме, че идват? Е, идват, все пак да. Е възможно някаква изненада в края на седмица? Не, едва ли ще има изненада. То няма с кого да се направи изненада. В крайна сметка Има такъв народ, могат да преговарят с БСП, ама и БСП сега нямат сметка да отлагат, защото те имат твърде малко депутати. Ако се получи някакво обединение, в което се опитват да направят, имат шанс за малко повече депутати. Така че те са, другия вариант са хората на Доган. Не знам те дали искат да влязат в тази игра сега, толкова очевидно. На зрителите казвате хората на Доган, защото вчера хората на ДПС Делян Певски обявиха, че дори няма да отидат. Че дори няма да отидат на среща. Точно така. Ами всъщност, по устава, съгласно устава на ДПС, ДПС е Делян Певски. И независимо дали на турската част от електората или на политиците в ДПС им харесва или не, като погледнете устава, там са дадени. Вероятно, защото е написан с идеята, че Ахмед Доган е председател, там са дадени изключителни права на председателя. Но председател е, съпредседател е Делян Пеевски, той държи Централния съвет и всъщност оттам тръгва интригата. Той направи една доста добра, постигна доста добър резултат в не турски, не мюсюлмански райони от страната. Особено в Северна България. Северна, Северо-Западна България резултата е, беше доста добър. Така че явно се оплашиха част от неговите вътрешни партийни противници, но затова казвам, то там няма, просто те няма как с Възраждане да направят. Може би някакви остатъци от величие, независимите депутати, евентуално биха се съгласили. Чисто математически няма как да стане правителството. Това и към двамата. Кому нужен сега този предстоящ цирк, по мое мнение, който ще видим? Знаете, вчера Тошко Йорданов обяви, че ще се водят преговори пред камерите на медиите. Въобще, този начин на водене на разговори за съставяне на кабинет продуктивен, може ли да бъде продуктивен, когато имаш камери на 10-20 медии вътре пред него, когато знаем, че тут генерира популизъм този начин на работа при всички положения? Да, такава ще бъде основната цел на тези разговори, защото и от вчерашното съобщение на Има такъв народ, обявявайки, че разговорите ще се водят пред камерите, имаше едно изречение, в което се споменаваше точно тогава. Сега ще видим кой иска правителство и кой иска да ни изпрати на поредните парламентарни избори. Тук няма индивидуална вина на конкретна партия за това, че се стига до поредни избори. Вината в крайна сметка е на Народното събрание, на този състав на парламента, който за пореден път не може да излъчи мнозинство. Защото очевидно е, че при тази фрагментация е необходим диалог между политическите партии и постигане на някакво минимално съгласие по някаква програма минимум. Това нещо не може да се постигне, затова ще отидем на поредните предсрочни избори и ако не се появат някакви нови субекти, които да се опитат да мобилизират някаква допълнителна енергия, ще видим още по-фрагментиран парламент и трудностите пред формиране на правителство ще бъдат на лице и в 51-то Народно събрание. Доцент Памборов,
вашето мнение. Какво си мислите, когато чуете, че преговорите за кабинет ще се водят пред камерите на медиите? Аз не само във връзка с това, но от едно известно време си мисля, че като бях ученик, още се чудех, бе, какви са тия политически кризи в България 20-те и 30-те години? Как така се роят партии, не могат да седнат да се съберат? Минала е в Първа световна война, икономическа криза, има нужда от стабилност. Вместо да има стабилност, почва едно его, едни дърпания за чергите. Ясно е, че това е... Той го каза още даже с първата си реплика във вашия отговор. Това е пиар акция. Единственото нещо, за което може да се използва в момента на мандата, е да се настрои, така да се каже, ритъма на това кога ще бъдат изборите. Защото няма задължение като срок кога да бъде върнат съответно мандата. Те могат да си преговарят тая седмица, да си преговарят следващата седмица, да се опитват, че мислят нещо, т.е. могат да отлагат за по-късна дата през октомври изборите, ако нещо не им... Изпити не е толкова грешно. Ако нещо не им... Защото октомври започва учебната година просто, нали, в университетите. Добре, да, ако се хвана за сравнението 20-те, 30-те и 40-те години, освен пиар акции, тези години са изпълнени с тежко обществено напрежение, стига да има някакво преврата през това време. Докъде, сега разбира се, не говорим за преврати тук, но докъде може да доведе това, айде как да го наречем, не особено отговорно поведение на политиците, поне според мнението на повечето анализатори, през последните няколко години, докъде може да избие от към електорална гледна точка. Вие споменахте, че са възможни нови играчи, които да се появят на политическото пространство, обаче е възможно, примерно, изборната активност още повече да се срине. Това вече говорим ли за представите на демокрация въобще? Да, ще се срине. Аз не виждам какво може да допринесе за повишаване на избирателната активност, ако тези субекти, които и сега са парламентарно представени, бъдат основни в изборната кампания. Какво може да да парламентарната демокрация? Очевидно е, че колкото повече намаля избирателната активност, толкова повече ще задаваме този въпрос изобщо за представителността. Определено това е много сериозна криза на представителността в страната, с партии с изключително ниско доверие. И при една избирателна активност под 2 милиона на следващите избори, тогава можем да видим не 8, а и 10 партиен парламент, защото колкото е по-ниска избирателната активност, толкова 4% праг за влизане в парламента ще бъде и по-нисък. И може и с 80 000 избиратели да партия да намери парламентарно представителство. А колкото е по-фрагментиран парламент, това е по учебник, толкова по-трудно става формирането на каквото и да е мнозинство. Да, може да се сформира някакво правителство за някакъв кратък период от време, но кризата няма да се разреши така. Отново ще отидем на поредните избори, защото ребуса не е решен. А кризата може да се реши тогава, когато имаме силни, устойчиви, здрави политически партии. А виждаме, че българските политически партии боледуват. Без изключение. Всички. Публичният дебат боледува, не само партиите. Ако си спомним началото на прехода, първите години, в които демокрацията действително така въодушевяваше хората, тогава имаше дебати, имаше спор за политики. Дали извървяхме прехода правилно или неправилно е въпрос на различни гледни точки. Обаче, така или иначе, тия гледни точки присъствахме. Докато сега всичко се свежда до ad hominem, до конкретна нападка срещу конкретен човек. Харесвате си някого и казвате, той е лош и край. И цялата ви кампания не е фокусирана върху това да обясните вие какво ще предложите, как ще решите проблемите на хората. Хората имат житейски, ежедневни проблеми, неща, които ги притесняват в скидневния им живот. Хората това искат да видят решено. Не ги интересува кой как представлява. И затова сме и с такъв тип, нали, демокрация не е мажоритарна, в крайна сметка, вота. Някаква партия е излучила хора, доверила си тия хора да влязат и така нататък. Партиите обаче всичко насочват към
на омраза, на личностна основа. Разцеплението в самите партии става на личностна основа. Сега обединението евентуално на някои партии ще е на личностна основа. Всичко се случва на принципа мой човек, твой човек, наш човек, мафия, нали? И горе-долу това е огромният проблем. Хората, към която и политическа формация в момента да погледнете... Точно 20-те години положение. За съжаление, аз да ви казвам, че не сме си научили урока. Аз не виждам съществена разлика. Скарат се двама души, вече се разделя тая партия. Това какво е решението? Изтегляне на политиката от личностната нападка, от индивидуалното към идеологическо-политическото. Друго от решенията, които тук последните дни анализатори в нашето студио предложиха, да се спре предизборното говорене точно с тия нападки, малко да дадем заден, да спре радикализацията, за да си остават политическите партии място и пространство, в което да преговарят след изборите. Защото съгласете се, малко трудно, като ви наричам неможач по цял ден, след това да дойде да ви каже, айде, заедно да направим нещо можещо. То тук има и такъв момент, защо прокуратурата в крайна сметка не се намесва, защото в някои от тези случаи и говорения имаме очевидно нарушение на наказателния кодекс. Нали? Освен на изборния кодекс, имаме и на наказателния кодекс. Значи такива обиди, клевети и неща, които безпроблемно се пускат, тук и този въпрос стои. За първи път чувам въпроса, защо прокуратурата не си... Ама не, но това е факт. В смисъл, че така е. Това е един факт. Това ще спре говоренето. Вижте, това е въпрос, който се повтаря вече няколко години. Как може да се излезе от кризата? Аз мисля, че решението трябва да бъде дадено от самите политически партии. Дали ще е с промяна на говоренето, дали ще е, ако обърнат внимание на други фактори, така че да повишат професионалната работа в политическите партии или с някакви други решения, само те могат да бъдат факторите, които да предложат изход от кризата. Защото, каквото и да си говорим, основният инструмент на съвременните представители на демокрация навсякъде по света, това са политическите партии. Колкото до самия публичен дебат, да, той стана по-персонализиран, но това не е характерно само за България. Виждаме го навсякъде в света изобщо. Просто политиката стана персонализирана. Това е интересен въпрос. Ако укрупним проблема към Европа, въобще към света, до каква степен политическата криза в страната следва траекторията на политическите кризи на политическите партии в цяла Европа. Знаем какво се случва в Германия. Франция има проблем. Включително Италия преди два дни буквално премиерката се скара да... Мелони се скара с председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Знаем какво се случва в САЩ. Знаете, че има една теория на пренареждането, така наречена. До каква степен можем да кажем, че ние следваме тая обща траектория или тук нещата просто изглеждат привидно същи? Пак с 20-те. И тогава има криза в Европа. Виждате докъде стига. Има уравновесяване след това. Не знам, част от нещата са свързани с, несъмнено, с Европейския съюз. Партиите в България, независимо дали си признават или не, са свързани с други партии, с други политически играчи, с политически семейства. Тук при нас се наблюдават все още абсурди и мисля, че предния път ги коментирахме. Абсурди като това, че ППС, говоря защо ДПС, аз са заедно с ДПС в Европейския парламент, или ДСБ, говоря защо ГЕРБ, са заедно с ГЕРБ, нали, и обратното. Нали, такъв тип неща. Така че ние си имаме някакви специфики на средата, но като цяло света се радикализира. Има едно махало, за което също говорим, сме говорили в това студио, което в света, в глобален план и в България се движи от по-либерално към по-консервативно. В момента е в така по-консервативната част от Тишво. Видяхте и във връзка с Олимпийските игри една шоу-продукция. Изведнъж как започна да бива заклеймяване от църкви. Гледайте, никой не кара някой да го гледа това спортно предаване. Нали?
И така че това са, това са общи тенденции на, на някакъв консерватизъм в момента. Може би това ще... Доцент Любенов, финални думи от вас по тази тема? Да, ние сме част от тази обща тенденция. В действителност, кризата на представителната демокрация ние можем да обясним по различен начин, но рискуваме сега да влезем в някакъв много по-сложен дебат, за който нямаме време. Но мисля си, че все пак на следващите парламентарни избори, ако партиите подходят отговорно още по време на кампанията, наистина малко изостават тази радикализация и този тон, може да се постигне до нещо след изборите. Добре, много ви благодаря. Доцент Пилен Любенов, политолог, и доцент Алексей Пампоров, социолог, ни бяха на гости. Коментирахме актуалната политическа обстановка, чухте мнението на експертите. По-скоро, почти сигурно, няма как да видим кабинет в рамките на това 50-то народно събрание. Очакваме в края на седмицата или в началото на следващата седмица Има такъв народ да върне мандата и не е изпълнен. Все пак се надяваме, че политическите играчи ще се опитат да направят всичко възможно да съставят кабинет. България има нужда от редовно правителство. Въпросът е на каква цена. Реклами.